дължа аз и мой екип един отчет за този 4-годишен мандат. Опитахме се да направим така, че вътре да включим абсолютно всичко, което се е извършвало през тези 4 години. Малко поотрязахме, но въпреки всичко по-малко от 215 страници няма как да го съкратим, защото иначе ще останат дейности и хора в община Бургас пренебрегнати. 700 000 квадратни метра нов асфалт. Улиците вече не се кърпят и се ремонтират изцяло. 100 000 квадратни метра нови тротуари, така наречените площи и бордюри. Спечелени 47 евро проекта на обща стойност до момента 227 милиона лева. И понеже забелязват, че останалите кметове включват винаги и подадените проекти, които не са спечелени, като активи. И аз този път ще се изкушая и освен тези 47 проекта, за първи път ще кажа, че сме подали още 22. И очакваме в най-скоро време да бъдем подкрепени и одобрени от различните управляващи органи по тези 22 проекта, така че казвам си и аз вече 22, защото така няма да е справедливо и честно. Към Бургас, защото Бургас винаги отчита това, което е подписало, осигурило по сметки на Министерството на финансите по механизма за разпределение на средствата към България от Генерална дирекция регионално развитие. Изградена една спортна зала, Никола Станчев и два спортни комплекса Изгрев. В момента се довършва спортен комплекс Лавейко. До края на месеца ще бъдат пуснати в експлоатация и приложени изкуствени настилки на 34 спортни игрища. 2007 година заварихме един действащ басейн в Младежкия културен център. В момента са 8, 2 на флората, 1 на минерални бани, 4 в училищата и детските градини и този в Младежкия дом, който ще бъде изцяло преобразен, защото сме на финала на основния му ремонт. 8 км изградени нови велоалеи. Осигурени пари за още 20, които в рамките на година и половина също ще бъдат изградени. 41 детски площадки. 21 от тях са реновирани, а 20 са изцяло нови на нови пространства. Детски градини. Общо 34. Това число 4 чисто нови. Супер модерна детска градина, която една голяма част от вас присъстваха при стартирането на строежа в Меден. 17 изцяло реновирани. Спечелен проект за реновиране на останалите, които тепърва предстои. И за сравнение мога да кажа, през 2007 година съм наследил 30 детски градини, като само 2 от тези детски градини са реновирани. Бяха реновирани. През 2007 година липсата на места в детските градини и детските ясли са били 1300. В момента сме свели до минимум тези чакащи децици. Мисля, че са не повече от 100. 100% от самостоятелните ясли в град Бургас са изцяло реновирани. Аз днеска в една от тях приключихме и монтирането на новите детски уреди. Спечелени 66 милиона за подмяна на стари и изграждане на нови канализации и водопроводи. Очаква се одобрението на подадени проекти за още 64 милиона лева, с които да бъдат разрешени проблемите в минерални бани, Ветрен, Банево, Горна Изворово, както и разширяване на капацитета на пречиствателната станция в Меден рудник, Сарафово и Крайморие. Община Бургас е подготвила още 3 интеграционни проекта в областта на водите на стойност 40 милиона лева за квартал Крайморие и новите части към него, град Бълборово и селата Рудник и Черно море. В близките дни и за тези проекти ще стане дума, след като изтече срока, в който управляващ орган трябва да се произнесе, годни ли са те за финансиране и одобряват ли проекти на град Бургас, на община Бургас. 6 от 7-те подлеза, които стопанисва община Бургас, са реанимирани, останалите 4 се поддържат от функционери. Остана един подлез неремонтиран.
обещано окото, колеги. Ново осветление, парк Езоро и Морска градина. До края на годината 70 улици ще бъдат цяло ново осветление с GPS електронен контрол. 2000 нови декоративни дървета и 3000 броя крави са съдени на територията на град Бургас. Отделиха се средства през тези 4 години, безпрецедентни в сравнение с останалите общини в България за строителство и реконструкция на християнски храмове. Над 10 обновени пенсионерски клубове. 1500 примахнати незаконни гаражи, повечето от тях в комплекс Меден рудник. Спечелените европроекти, които реализира до момента община Бургас, откриха 800 нови работни места. Може и още цифри да говорим, но това вече ще мине в по-досадната част. Предполагаме, няма да се отрази от вас, затова ще почитаме да бъдем много кратки и да дадем повече възможност да си кажем довиждане, защото приключва един успешен мандат на град Бургас, който със сигурност след много години, независимо колко ни критикуват, нападат, след много години тези, които ще пишат и ще оценят свършването в град Бургас, ще кажат, предполагам една добра дума за това управление.